Ребърково и Люти дол започват да се възстановяват след наводнението. Остава обаче в сила частичното бедствено положение. Започна почистване на речните корита, като се извършват дейности по уширяване и продълбочаване, за да има по-добра проводимост на водата. Илия вече може да се придвижи до имота си с автомобил, тъй като пътят вече е възстановен. Но щетите в двора му са големи. От общината му обяснили, че може да получи до 300 лева обезщетение. Които аз категорично заявявам, че не желаят да ми бъдат давани каквито и да е пари. 300 лева помощ да пият по едно кафе. Според него сумата няма да стигне за нищо. Илиян настоява да се укрепи улицата край имота му, защото следващият порой ще отнесе и останалата част от двора му. Общината отказаха да я насипат с камъни. Общината отказва да направи подпорна стена тук, за да не ми отнеме още от двора, понеже взе доста. Ходили са до средата на улицата, където има асфалт, а тук, където няма асфалт, но имаме данъци, никой не е минал нагоре да погледне нищо. Водата отнесла и два електрически стълба, като решението било да се поставят след възстановяването на пътя. Направиха ни върху дърветата, електромерите и жиците оставиха там. Никой не е дошъл да погледна пътя готов ли да сложат въпросните стълбове. Усилено такът дейности по уширяване и продълбочаване на речните корита на Мала река и река Клисурица. Тепърва трябва да се направи корекция на двете реки от двете страни. Трябва да се направи бетонна стена на гробищния парк, защото при последното наводнение беше отнесена част от нея. За да се избегне ново ведно бедствие, кметът предлага речните корита да бъдат изчистени извън регулативната граница. Там обаче трябва да се намеси държавата. А за Илиян решението е едно. Продавам имоти, ще се приключа с улицата. Община Мездра ще очаква финансиране от държавата за справяне с последствията от наводнението, но все още не е направена оценка на нанесените щети по инфраструктурата в селото.